студио в Близнаци. Спомените при нас оживяват. Здравейте на всички приятели, близки и родини. Аз, Асен, ви каня да отпразнуваме юбилеят на моята съпруга Ани. Тържеството ще се състои на 9 юни 2024 година от 18 часа в ресторант Дървеното. За вашето добро настроение ще се погрижи диджей Тошко. Очакваме ви, заповядайте!